Днес започна в Централната избирателна комисия приемането на документи за регистрация за участие в парламентарните избори. Най-нетърпеливи се оказаха представителите на Демократична България и на Републиканци за България, което сигурно е нормално. Това са две извънпарламентарни формации, така че тяхното желание да попаднат в следващия парламент е обяснимо. Много голямо, много силно желание. Разбира се, това желание е продиктовано от техния стремеж да помогнат за развитието на България. Не може да има други мотиви. Сега обаче искам да започнем разговора с социолога Андрей Райчев от една тема, която се коментираше много и през миналата седмица. След като президента Радев даде официално своята заявка за втори мандат, за участие в президентските избори, дали това господин Райчев по някакъв начин не обърка хората? Тоест, ние сега за какви избори се готвим? За парламентарни, за президентски или за двете едновременно? Как мислите? Президента Радев използва момента, в който никоя партия не може да си позволи нито да отрече, нито да потвърди, нито нищо да направи, включително и издигналата го миналия път социалистическа партия, защото се намира в предизборен момент. Той не само издига своята кандидатура и кандидатурата на своя вице-президент. Тоест, ще рече, аз не преговарям с партии. Аз, например, представете си, че започне преговори, те могат да кажат, добре, да подкрепим, но и започва някакъв разговор за вице-президента. Той съвсем подчертано каза, никакви преговори няма да вода. И това е много ясно насочен, смислен политически ход, въпреки че в коментари, че той прави грешка. Ако гледа човек неговата ситуация, веднага ще установи защо го прави. Защо? За да стане президент човек на България, трябва първо да мине първия тур, а на втория тур да спечели някъде около 1600-700 хиляди гласа минимум. На миналите избори той беше... Милион искате да кажете, да. 1700... Какво казвам? 1700... Да. Извинявайте. На миналите избори той беше срещу сравнително слаб кандидат на ГЕРБ, много така непрестижен, госпожа Цачева, и спечели с 2 милиона срещу 1 милион и 300. Приблизително. Но за него гласува ДПС. Това са... може да 350 хиляди души и ще видите, ако ги извадите от единия списък и ги сложите в другия списък, независимо от, че това беше голямо предимство за него и госпожа Цачева не беше най-удачният избор на издигнатата партия, става реми. Става реми. А той с ДПС влезе в лоши отношения. Така че той не може да разчита на партия, която го поддържа и БСП не му стига по никакъв начин за половината гласове, които му трябват. От тук насетне той може да се опре само на едно, на своя личен, доста голям между другото, според политически гледани авторитет. Нещо около половината хора го одобряват и се надява това да му даде сила. Второ, на което се надява, разбира, че БСП ще трябва да го подкрепи така или иначе. А дали подкрепата, на БСП няма да зависи от парламентарните избори? Съвсем директно да го кажем, ако БСП загуби, т.е. не спечели парламентарните избори, което си е загуба всъщност, то тогава те ще бъдат в слаба позиция и щът-нещът ще подкрепят Радев. Обаче ако спечелят, ако формират правителство, ако започнат да отправляват, ще бъдат в много по-силна позиция и тогава те ще диктуват условията на Румен Радев, а не Румен Радев на тях. Това може да е някаква хипотеза, която е специална, добре, че никой не обещава такова нещо. Теоретично. На практика обаче госпожа Нинова едва ли може да си позволи да съобщи още една новина на своя електорат или на своята партия, че всъщност е лош не е само той, защото тя по цял ден някакси ги съобщава, а и да съобщи, че госпожа Радев е лош. Това ще би било огромно изпитание за нейния личен авторитет и би нанесло такава рана на социалистическата партия, която ми е трудно си представа. Така че това е, той прави поне такава сметка, че тя не може да си го позволи това, независимо какво стане на тези избори. На тези избори обаче ще стане нещо друго. Всички партии са с някаква средна форма, ДПС са в великолепна форма. И това не е свързано с вируса, а е свързано с това, че господин Доган успя да удържи категорична и смазваща победа срещу Местан преди няколко месеца. Република Турция прекрати подкрепата за партията на Местан. Призна с половин уста, но призна Доган за единствена партия, с която партнират. Говоря за сега, не за турците като цяло, като партийна система, а управляваща партия в Турция, която не правеше това доскоро. И че не правеше. Даже да кажа, правеше обратно.
Е, общо взето, след като Лютви Местан не успя да влезе в парламента на предишните избори, се видя, че няма да получава подкрепа. Видяхме го и от резултатите му на следващите избори. Първо той не влезе за малко. За малко не влезе, но колкото да го разлюбят окончателно в Анкара. Да оставим това, не знаем анкерските потайности как изглеждат. Искам да кажа, аз не съм компетентен да участвам в такъв разговор, но съвсем ясно се вижда, че господин Доган се устремил към 400 000 гласа. Ако той просто възстанови тези 100 000, които Местан му взе, той ще направи 400 000 гласа, ако се мобилизират. Ако това стане, ДПС става много сериозна сила в страната. С почти решаващо значение. И в този момент ще изпаднем в любимата позиция на Доган, когато той има възможност да мисли за разлика от останалите много напред. Тоест той ще може да постави своето евентуално участие в правителство или подкрепа за правителство, защото не знаем какво правителство ще има, в зависимост от президентските избори. Тоест той ще застане в много силна полза. Това ще даде възможност, той просто казано да каже, ако искате да ви подкрепа за президент, тоест просто казано, не само ще съставим правителство след изборите, но и ще съставяме пред президентската коалиция. Това ще, искам да кажа, ние в България ще имаме съставяне на такава коалиция. Тоест всички тия сметки ще включват и събитията през ноември. А мислите ли... Което усложнява много картината, нека да завърши само изречението си, усложнява много картината и господин Радев, виждайки добре какво ще възникне, изпреварва всичко това с ясна полза. Аз и Илияна Йотова сме вашите кандидати. Мислите ли, господин Райчев, че продължавайки разговора за ДПС, че действително Движението за права и свободи ще иска този път открито да участва в управлението с министри, с своите лица, а не както се случваше през последните години, така тихо мълком и скришум? А на мен ми се струва, че ще искат публичност, но ще искат публичност не на участие, защото това би направило лоши услуги, не реалистично, а на подкрепа. Тоест, струва ми се... Тази поза, която те последните няколко години заемат, бидейки слаби, тайна подкрепа, скрита подкрепа, подкрепа само в определени моменти, полуизречена подкрепа, отречена подкрепа, нали, така ги гледахме. Това ще изчезне и ще стане открита подкрепа. Не ми се вярва да поставят условия за министри и прочие, защото няма психологически условия в страната. Това е, може да доведе до нещо, което те винаги бягат. А именно рязък кръст на етническите напрежения. А те ли не... Да. Да. Възприема се като токсична всяка подкрепа от страна на ДПС, било то с министри, било то открита. От тази гледна точка, дали ГЕРБ ще има шанс първи да състави правителство или БСП, казвам тези две партии, защото те са първи в социологическите проучвания, ако те се ангажират с една подкрепа от ДПС, това няма ли неминуемо да се отрази зле на всички последващи действия? Това е при положение, че направят партийно правителство. Значи, ако те правят партийно правителство, примерно правителство на ГЕРБ или правителство на БСП, и казват, искаме, получаваме коалиция или скрита коалиция с ДПС, такава условна коалиция с ДПС, това да. Но не ми се вярва, сега много зависи от дистанцията, от резултати от тези избори, но все пак, ако така стане, както социолозите в момента предвиждат, по-скоро няма да правят свое правителство, ще правят експертно правителство. Нещо, което по позата си, по самата си поза експертното правителство, се обръща към всички. То не е коалиция. Така, от който подкрепя тази програма, да гласува. Така става. Така, това обаче няма ли да бъде, както вече е модерно да се казва, правителство на задкулисието, защото никой няма да застане, никой от партиите, имам предвид, няма да застане с лицето си. Всеки ще се дистанцира от непопулярните решения, разбира се, ще застава зад популярните, но така никой няма да носи отговорност за това правителство. Ами, ние сме го виждали много пъти, не с задкулисие, а сме го виждали с господин Беров. Да. Това не е задкулисие, това е просто временна структура поради състоянието на електората, когато не може да се излъчи смисъл на правителство и няма смисъл от нови избори веднага, защото ако се предположи, че тези избори ще повторят резултата, тогава се прибягва към тази формула и това не е толкова задкулисно, колкото временно правителство. Казва се, примерно правим го за 1-2 години. Нещо подобно, като за ГЕРБ главното ще бъде да правителството да бъде такова, че да не се случи служебно правителство преди изборите за Наваде. Тъй като ГЕРБ вече огромно усилие полагат и успешно усилие положиха, да докарат мандата не толкова чисто да го докарват до край, колкото не искаха да връчват Наваде служебен мандат. Служебно правителство.
Което пък на мен лично винаги ми е било странно тази тяхна, този техен страх от, от това, че Румен Радев ще прави избори. Хубаво, както беше припомнено през тези месеци, ГЕРБ всъщност винаги са печелили парламентарни избори в моментите, когато не са ги правили. Други са организирали изборите, било то президентска администрация, било то администрация назначена от БСП. И защо сега толкова се страхуват, че Румен Радев, назначен от него правителство, ще правят изборите? Те спечелиха такива избори вече. На мен ми се струва, че двамата генерали са изпаднаха в такива отношения, които изключват нещо друго, освен това, като говорим. Значи, там има една лична непоносимост и от едната и от другата страна, и даже повече мотив ти да паднеш, колкото аз да бия. Има такъв елемент. И от страна на президента, и от страна на премиера. Чисто просто тези два мъжа се сблъскаха челно по всички въпроси и нямат никакъв вид съгласие. Причините за това са много и трябва да се върнем още при в началото на мандатите, в европейското председателство и така нататък. Егото. Така ли, че това е факт. Това е факт, от който трябва да се изхожда като отдаденост. Вероятността това да се промени ми се вижда много малка. А една от интересните неща през тези дни, господин Райчев, беше и факта, че се разпадна коалицията Обединени патриоти. Ако Атака беше отдавна отсвирена де-факто, макар и не де-юре, то разрива между ВМРО и НФСБ изглеждаше странен. И ВМРО каза, че ще се явяват сами, нали, те бяха инициаторите на тази стъпка, казаха, че ще се явяват сами, казаха, че могат да влязат и сами в парламента. Така ли е? Вашите наблюдения върху този електорат, който гласува за патриотични формации, може ли една формация и тази формация да е ВМРО да влезе самостоятелно в парламента? В покера има такова такъв израз all-in, когато залагаш всичко, което имаш на една карта, на едно съчетание на карти. И та, или излезеш от играта, или отвояваш капитал. Значи, ВМРО са преценили, че това ще направят. Доста рискован ход, но от друга страна, само помислете, ако влезат сами, това е друга политическа ситуация. Разбира се, лидера си рискува главата, няма никакво съмнение. Господин Гракачанов, но това е една смела, мъжка постъпка. И не знам, мисля, че още не е напълно окончателно решено, но така изглежда. И чисто и просто те разчитат на това, че се наберат 120 или 110, 130, не знам колко ще е бариерата или гласа, това не е невъзможно, но е само вероятно. Още повече, ще му извините, ама аз навсякъде, където говоря, повтарям едно и също, тези избори са принципно непредвидими, поради това, че не може да се предвиди главния параметр. Колко да ще отидат, да. Там. И по тази причина, дали са 2 милиона, дали са, да не дай Боже, под 2 милиона, дали са 2,5, 3,5, това са все варианти, това са много различни резултати. Като специално искам да отбележа, че гласуване под 2 милиона ще даде принципно изкривена картина. Това ще даде случайна картина и ще направи нещата много нестабилни. Защото стабилността на едно правителство не идва от това, че то е умно или красиво, или смислено и честно, а от това, че съответства на настроението на българите. А тези 2 милиона, ако и под 2 милиона, ако се яват, ние няма да знаем какви са настроените на българите и това ще подлежи на много бърза промяна, както да бъдат. Да, т.е. действително може да се очакват предсрочни парламентарни избори заедно с президентските. Ясно е общо взето кои партии ще влязат. Вие заговорихте за... Не съм сигурен. Особено с появата на патриотите има няколко партии, които са на самия ръб. Да, като Майя Манолова, ВМРО... Воля и даже в обикновена ситуация ние не можем да кажем какво ще стане. Имало е нощи след изборите, които социолозите чакат броенето 99,9 и пак казват този е някъде около 4%, ама дали с 10 000 отгоре или 10 000 отдолу, не мога да кажа. И чакаме тик тогава. Нали? Няколко партии са в това положение сега, а при ниско явяване, това може да Господ познае какво да стане. Добре, и може би най-същественият въпрос, който е свързан с това, ако ГЕРБ все пак спечелят изборите, както сега им дават социологическите анкети, това огромна изненада ли ще бъде, имайки предвид цялата тази съпротива срещу управляващите, тези многохилядни протести през лятото, огромния гняв на големи части от хората и изведнъж ГЕРБ печели изборите, това как ще се отрази на цялостната картина? Ами, първо мога да ви кажа, веднага не знам. А второ, доколкото разбирам, положението е следното. В началото на годината, при първата съвършено изкуствена и измислена паника,
защото нямаше болни, да се вика, да напълнат и една болница. Бойко Борисов получи рейтинг над 60. И неговите противници съответно слезаха. После това получи, това имаше откат. Тази работа получи откат в азиатството и той падна на дъното и беше пред колебания дали да слезе веднага или не. След като обаче настъпи втората съвсем реална вълна, т.е. смисъл вече имаше съвсем реална заболеваемост. Тази вълна пак му вигна рейтинг. И сега въпросът, който задавате, следователно се свежда до това. Как ще изглеждат българите след като тази вълна мине? Отговор е най-вероятно, ще има откат. От тази гледна точка, в моите очи, аз мисля, че ще направят авантюрата пак да се качат сега, когато са добре, защото просто ги чакат същите 300, само че не е вероятно 100, 200 хиляди, ще ги чакат на улицата, на площада през лятото, когато това свърши. И тази динамика е съвсем реална. Навсякъде в света всички правителства получават огромна подкрепа в момента. От Украина до Съединените щати. Включително най-разнообразни режими. Какви ли не, всички те са в много добро положение, защото хората при криза, а хората си мислят, че на криза, здравословна, веднага, разбира се, започват да стават по-лоялни към управляващи. Не е българско явление, това е световно явление. А има ли вариант, господин Райчев, в който след тези избори да бъде сформирано едно стабилно правителство с стабилна парламентарна подкрепа, което също да си изкара целия мандат? Защото ние обикновено говорим, че най-вероятно няма да стане, ще има много партии, няма да може да се стави коалиция, обаче да си представим пък обратния вариант. Това не е невъзможно, разбира се, не е невъзможно, но при ниско участие, да речем, ако две партии имат достатъчно гласове и съставят такова правителство, зависи колко са гласували. Ако са гласували 3,5 милиона души, веднага ви казвам да, твърдо да. Но ако са гласували 2 милиона души и две партии получат това предимство, останалите ще смятат и правилно ще смятат, че това се дължи на ниско явяване и че настроените не са такива и ще клатят лодката. Което пък на мен винаги ми е било странно, като не ходиш да гласуваш, след това да си недоволен от резултатите от изборите. Малко... Това е едната страна. Това е едната страна, която винаги абсолютно съм съгласен с вас, може да го казваме. Но от тук хората няма да отиват да гласуват, може би, пак казвам, не се знае. Не защото първо пренебрегват, а после критикуват, а защото ги е страх да излезат. Ще си имат извинения, да. И да отидат на извинения имат тези, които ги мързия, тези, които реално ги е страх, си имат страх. И той съвсем реален. Имаме поболяни нещо като 500 000 народ, поболяни от тежка психическа болест, наречена страхова невроза. И това не е, или психоза, не дай Боже. Това не е шега. Това си е много, много тежко състояние, което, от което трудно се излиза и изисква. А те не само не са почнали да почне да излизат, те продължават да ги плащат всеки ден. Всеки ден им разказват как някакви мутации на вируса появяват, всеки ден излиз материали, че те инжекции не работят и така нататък. И всичко това нагнетява на тези хора, удължава болестта им. А тук, във връзка с това, което казвате, тук има пък едно обвинение от страна на опозиционните сили, най-общо казано. Те казват, вие нарочно ни говорите такива неща, за да ни оплашите, да не отидем да гласуваме и ГЕРБ с неговото твърдо ядре да спечели изборите. Това основателен упрек ли е? Мисля, че не, ще ви кажа защо мисля. Първо, защото въобще не се знае дали ако ниско, има ниско гласуване, това няма да се отрази на самия ГЕРБ. Това никой не може да каже и няма откъде да го знае. Това е първата страна. Но втората страна е, че Борисов, и тук трябва да се каже истината, Борисов държи един от най-либералните режими в Европа. Епидемиологични. И ако има критици към него, те са по-скоро критиците, които казват защо не затягва, защо пуска децата на училище и така нататък. След Швеция, България, може би още една-две страни, но толкова са по-либерални. Всички останали са в истерия, тежка. Виждате в нашата съседка се излиза с СМС до полицията. Да излезеш от полицията, просто си купиш хляб, трябва да пратиш СМС. А в Франция се излиза с тест. Чуда се как се ходи да се вземе теста. Бележка, че ще отиваш за бележка или какво, не знам. Но така е ли, че Борисов в никакъв случай не може да бъде упрекнат в това, че усилва паниката, напротив. Къде защото така вижда нещата, къде защото самия преболедува, къде защото се убеди, че през април тази тежък теорфичек всичкото миналата година. Така или иначе той държи една либерална политика и това не може да не се му се признае. Или в моите очи поне това е един много
сериозен комплимент. И накрая, господин Райчев, искам няколко изречения да кажем и за основната опозиционна сила БСП, която не е печелила парламентарни избори от 2005 година, т.е. повече от 15 години. Сега също, като гледаме социологическите анкети, също май няма да спечелят. Защо не успяват тези хора? Тук трябва да кажа моето лично мнение, да. То може да е погрешно, но аз смятам, че госпожа Нинова рязко промени характера на партията, която избра за, и то категорично избра за лидер. БСП беше много сложна партия и поради тази причина голяма. Тя доста я опусти. Тя стана лидерска. БСП никога не е била лидерска партия. Не се е случило нито Лилов, нито Луканов, нито Парманов, нито Станишев да може да командва в партията. Това то са едни преговори. Лавиране, да. През цялото време компромиси, през цялото време получати споразумения, но за това тя остана голяма. Госпожа Нинова е опусти. Тя в момента прави това, което лидера каже, но колко голяма ще остане след такава операция, то се кажат избирателите на 4 април. Ако това се окаже с много голяма цена, и то не е въпрос да няма спечели. Сега, че няма спечели, като гледам, няма спечели. Не е въпрос. Колко души ще гласуват? Ако отиде постижението под половин милион, това направо е предкатастрофално. Но да не гадаем и да изчакаме просто 4 април да видим. Добре, благодаря ви за този разговор, социолога Андрей Райчев.